петкратно увеличение на площите с лавандула в Добруджа, изграждане на дестилерии за преваряване на етерично масло, насочване и към други лечебни култури. Така най-общо може да се обобщи тенденцията, обхванала Североизточна България през последните години. Оказва се, че отглеждането на етерично-маслени билки е доходен бизнес, към който се насочват все повече млади хора. Семейството на Юлия Пенкова е сред пионерите, захванали се преди 7 години с лавандула, нетипична за региона култура. През това лято отчитат добра стопанска година. Растат площите с лавандула в региона. Растат площите, Добруджа е лилава. Хубавата новина дойде от цената на маслото, която неочаквано за нас стартира от 100 лева. Имаме познати, които преди 2 седмици-3 са реализирали продукцията си вече на близо 190 лева, което дава за нас индикация, че опасенията ни от предните години, че ще претърпи един срив и един балона ще се пукне, поне за момента не е така. Ние сме щастливи, увеличаваме насажденията съответно. Ами, те са 120, сега започваме да сеем още 40 декара, като ще приближат вече около 200, се надяваме, ако успеем да намерим и свободна земя, защото това в Добруджа е също предизвикателство в последните години. Но това е растението, което ни обичаме, това е растението, което ни храни толкова години. Завишеният интерес към етерично-маслените култури събра фермери от региона на семинар, организиран от териториалния офис на службата за съвети в земеделието. За хубаво ли, за лошо, търсенето на тази лавандула е доста сериозно в Съединените щати и се отвори голяма ниша за реализацията точно на продукта лавандулово масло от Добруджа. Фирмата, с която работим 4 години, която изкупува нашия цвят и добива масло от него, в лицето на господин неговите думи са, че е намерил пазари и в Индия, и в Китай, и в много други страни, но това най-новите, които е намерил, особено китайците, са привърженици на ароматерапията, сортовете Севтополис и Рас, които се борихме да ги наложим и не спряхме да си ги отглеждаме с моя съпруг Севтополиса по-скоро. И твърдението, че маслото не е толкова качествено, се оказва, че китайците харесват неговия много по-траен аромат. Качеството на лавандуловото масло, произведено върху плодородната почва на Добруджа, винаги е било обсъждано. Това е съдържанието на основните съставки. Линолол, линолил ацетат. В стандарта линолола трябва да бъде винаги по-малко от линолил ацетат. А тук е обратно. Така е придоби популярност термина, обърнатата химия на добруджанското лавандулово масло. Но това е обосновано от редица фактори, като почва, климат. Да, почва, климат, сортови особености. През ноември се очаква отварянето на две мерки от програмата за развитие на селските райони, разясни Илияна Ташева, главен експерт в Националната служба за съвети в земеделието. По мярка 4.1.2 за малките стопанства е малко по-особено там. Лавандулата и орехите, за лавандулата и орехите могат да правят инвестиции, но не са култури, които са приоритетни и които ще им носят точки. В подмярката 6.1 за подпомагане на млади фермери също има промяна. Всички етерично-маслени култури вече няма да бъдат приоритетни и няма да носят точки при подготовката на проектните предложения.